Товари, днес ще играем в Alien Play, Jetron, Respawn. Опа, не съм добър. Сега ще напишем Knife. Що ми става? Knife. Натискаме 3 и почваме игра. Така. Играем си като нормални хора. Сега, така, опа. Много малко замълчах. И паднах. Много гадно, като паднете и да умрете. В този сервер има и има и животи. Дава ви няколко живота, като сте с Knife Warfare. Не знам как се казва, честно ви кажа. Не мога да произнеса името. Но напишете Knife и Trick ви дава животи понякога. Така, това е много добър. Гледаме го човека. Така, много добър човек. Не съм виждал такъв. Хайде, пазим. Дори и дето и аз съм малко по-добър от него. Убивам хора. Порно. Той сигурно ще учи порт. Така, човека прави нещо. Да го видим в моето. Прави челяк. Тръпха го. Така, шит, много мраза. Това мът не е як. Хайде, падни, бе. Падай, бе. Да, 4 човека има живе. Всъщност са вече двама и само един. Той един човек всъщност ще падне някъде тук. Аре, чек. Сега ще умря. Така. Така. Това е яко, е. Ой,
е. Аз съм терориста. Кой ще постигна вниз? Повечето мъртви. Така, давай. И качих се. Отиваме да бегаме. Така, нещо. Опа. Тя бъгват. Това е гадното. Отиваме долу. Шът! Имам живот. Най-накрая ще се съживим. Почваме от начало. Още първо. Не мога. Не издържам. Аре бе, падни. Петли. Аре, те двама. Сега точно става да падни. Аре. Димчо. Сигнал терорист. Малко ще поджамбим, така, окей. Ей, умрях, мамка му. Съжалявам, че ви псувам, но... Така е. Пак ли те останаха, бе? Абе, няма шанс. Това как се задържа, бе? Така остана това. Роби Джонсън и Прокилър. Право ролето. Му записано нещо. Човека. Давай, братле. Аре, бе! Отива изчита. Абе, сега почваме. Продължаваме, играем. Аз опишам ND Professional Faster и нещо не съм добър в дитрана. Знам как се играе, но... Така, продължаваме да скачаме. Опа! Мишката ми малко се чува, но карайте. Не е толкова гадно, колкото си мислите. Къде падаме? Така. Сдръж се! Браво на мен! Задържах се. Колкото се може най-дълго. Така. И продължаваме си. И тръна. Опа! Заседнах и трябва да умирам. Не знам как да е. Поспеши.
нещо. Опа, нещо запетнах. Но сега ще падна в лавата. Аре, братле, молете се. Ай, стига, бе. Умрях. Yes, аз не съм терорист. Така. То ще прави нещо, но и аз не знам какво. Абе, честно казвам, не съм добър. Пишете в коментарите, ако мислите, че съм добър или искате IP-то на сървъра. Ще ви го дам. Аз стига, бе! Не, просто не мога да повярвам на очите си. Бам, умря. Аз се победих. Много съм добър. Чет, аз умрях. Това ще е клипа. Беше кратко.